Здравейте, аз съм Фрука БГ. Най-после успях да си измъкна от зомбитата. Ето, излизам. И ще се спасявам както мога. Охо, сатия зомби. Изглежда страшна. А и този жезъл много е страшен. О, малко заключно, ще щупа водата. Се отварям. Чао, зомби. То се движи. О, не, да се махам. О, не. Се движи. О, не. Защо е толкова страшно? Трябва да се спася. Това зомби е много бързо, като за зомби. О, не. Трябва да се скрия. Там има нещо като скривалище. Дано да не ме види. О, не! Още едно! Искат ми мозъка! Моля ви! Не!